гледате първата емисия новини на Средно училище Цанко Бакалов Церковски, село Никола Козлево. Емисията новини е създадена в предложение на Ученическия съвет на училището ни с идеята за по-добра информативност за дейността на учениците, както и за миналите и предстоящите събития в училището. Аз съм Айше Билял, председател на Ученическия съвет, както вече и водещ на ежемесечната емисия новини. Всеки месец на тази дата ще излъчваме по едно предаване в сайта на училището в отдел емисия новини. Не забравяйте да последвате и нашата фейсбук страница, където публикуваме важна информация почти ежедневно. Линк за страницата може да намерите отдолу под публикацията. Аз съм Зейнепа Акив, активен член на Ученическия съвет. Емисията новини ще продължи до края на учебната година. Днес ще направим кратък поглед в миналото, като започнем с първото събитие, организирано в рамките на тази учебна година. Кое ли от новото събитие беше първото изпълнено през годината? И на мен ми беше малко трудно да си го спомня, но няма как да забравим един от най-важните и вълнуващи дни в годината, а именно откриването на учебната 2023-2024 година. Благодаря ти, Айше! Как мога да го забравя? Уважаеми зрители, предстои да се запознаете с някои събития на Средно училище Цанко Бакалов Церковски, представени от нашите прекрасни репортери. Нека да ги чуем. Здравейте, аз съм Виктория Николова. Празничната програма за откриването на новата 2023-2024 учебна година започна с издигането на националния флаг и химна на България. 15 септември тече с много усмивка и весело настроение, особено за най-малките възпитаници на училището ни, които за първи път прекрачиха училищния праг. Здравейте от мен, Елифнат Филял. Малките първокласници преминаха потарката на бързо сплетен венец от цветя и поеха към ново приключение, изпълнено с много предизвикателства, игри, откриване на нови неща и знания за света около тях. Водена от госпожа Колева, техният класен ръководител. Малките ученици с трепет очакваха да прекрачат прага на празнично украсената с балони класна стая. Те бяха посрещнати по стар български обичай с питка и мед. Здравейте! Аз съм Елена Димитрова. Седмицата от 23 до 27 октомври отбелязваме патронния празник на нашето училище и Денят на народните будители. По традиция отбелязваме на 28 октомври, рождения ден на нашия патрон Цанко Бакалов Церковски. Всички ученици, заедно с тяхните учители, реализират различни дейности. Те гледат презентации, сътвориха страхотни рисунки, есета и табла, посветени на Деня на народните будители и нашия патрон Цанко Бакалов Церковски. Здравейте, аз съм Естер Демирова. На 13 ноември, Световния ден на добротата, учениците от училищния ученически съвет подариха на всички стикери с изобразена усмивка и текст да започне деня с добра дума, предай нататък. Учениците изработиха табла с рисунки и мисли за доброто и разказаха за малките добрини, които са правили от сърце. Здравейте от мен, Юсуф Челил. По случай Международния ден на толерантността, 16 ноември, ние от Ученическия съвет, Айше Билял, председател, Естер Демирова, активен участник и аз, омбудсман, посетихме най-малките възпитаници на Средно училище Цанко Бакалов Церковски и децата от детска градина Солница. Закачихме стикери на всички и чрез интересни игри и картинки обяснихме на децата какво е толерантност и посочихме, че думата е в пряка връзка с добродушието, милосърдието, състраданието, успеха и приятелството като основни черти на личността. 1, 2, 3! Здравейте и от мен! Аз съм Камелия Василева. В периода от 16 до 19 ноември се проведе Национална лидерска академия за гражданско участие и толерантност, организирана от Центъра на ЛИПЕ в комплекс Свети Константин и Елена. Здравейте! В Лидерската академия участваха и двама представители на Ученическия съвет на Средно училище Цанко Бакалов Церковски, село Никола Козлево. Камелия Василева от 8 А клас и аз Преслава Атанасова от 10 А клас. Заедно с нас участваха и още на 200 ученици от цялата страна. Здравейте от мен, Февзия Билял. Наближава Коледа, време в което всеки трябва да потърси в себе си искрата и да си спомни, че добротата съществува. За поредна година Училищният ученически съвет на Средно училище Цанко Бакалов Церковски организира коледен благотворителен базар. Тази година той обединява усилията на учениците, учителите и родителите за по-добра кауза.
На импровизираните щандове в фоайето на училището учениците предлагаха домашно приготвени ястия, ръчно изработени коледни украси и картички. Със събраните средства от благотворителния базар бяха подпомогнати 113 ученици от нашето училище. Вие гледахте първата емисия новини на Средно училище Цанко Бакалов Церковски. Това беше от нас. Весели празници! Весели празници!